приятели, и че след 1 април, ден на хумора и шегата, навлизаме в най-веселия, най-усмихнатия, най-шегаджийския месец април. Аз съм Христо Симеонов, това е Bordy Lights, блог за настолни игри и всичко свързано с тях. Вие гледате нашето ново видео, нашата седмично топ 5 видео, този път посветено на моите първоаприлски игри. Какво аз определям под първоаприлски игри? Това са игри, които са леки, бързи, обичайно съдържат елемент на прецакай или излъжи другарчето си и са изключително подходящи за днешния ден. Още повече, че днес е петък, което автоматично прави времето идеално за една чудесна вечер на настолните игри. И аз ще се опитам да ви препоръчам игри с много хумор, много забава, бързи, леки, ненатоварващи игри с основен елемент да излъжеш приятелчето си. Преди да започна с моят топ 5, ще спомена няколко почетни члена на тази класация, които за малко пропуснаха да влязат на по-челни места. Ще ги нареда и трите пред вас и ще ви ги покажа. След тях поставям Cards Against Humanity, една страхотна, бърза, лека игра с доста така противоречива слава и не подходяща за всички. Именно това попречи тази игра да влезе в моята класация и нещо повече, тя не съдържа толкова от този излъжи своето другарче елемент, но на сметка на това е изключително забавна, изумително забавна, особено ако понасяте черен хумор. В специалните почетни места ще спомена и прекрасния хит Spyfall, това е изданието на Cryptozoic, иначе играта е руска, издадена от Hobby World оригинално. Една страхотна блъфинг игра, една страхотна игра с блъфиране, в която играчите влизат в ролята на служители, нали, след които има внедрен шпионин, като целта им е да открият шпиона, шпионин не знае къде се намира и се опитва да разгадае къде се намира, а останалите хора на масата се опитват да го открият и да определят кой е шпион. Една страхотна игра с дедукция, която наистина се развива на косвено това да попадне в топ 5. И може би най-близко до топ 5 е това страхотно бижу, Селеща. Говорих за тази игра, ще намерите ревю на нея на нашия блог. Една от игрите, които направи много добро впечатление през изминалата и началото на тази година, буквално по Коледа се скъсахме да играем Селеща. Изключително приятна игра с блафиране, в което отново основната цел е да извършиш своето другарче и да го свалиш от кораба, с който летите към неизвестни светове, с цел естествено да добивате точки. Ами, това бяха игрите, които за малко пропуснаха да влязат в топ 5, а сега вече към самия топ 5 започваме номер 5. Номер 5 на моите първоаприлски игри. Естествено, започвайки тази класация, не можеше да не излъжа, защото се паса 1 април. На пето място поставих не една игра, а цяла поредица от игри. Говоря за приятните филъри, отново малко противоречиви, на Looney Labs, небезизвестните, всеки ги е чувал и различни версии са попадали, може би, на вниманието на всеки един от вас, който се интересува от настолните игри, а именно серията игри Flux. Flux са игри на Looney Labs, които са игри в серия от игри, които буквално нямат правила. Играта започва с това, че играчите се раздават серия от карти и се опитват да съберат някаква определена комбинация, като в началото на играта дори не е ясно как завършва играта. Играта буквално почти няма правила. В хода на играта всеки един от играчите може да събира определена колекция карти или да играе карти правила, които променят самата игра. Играта е доста противоречива, защото не е по вкуса на всеки. Аз лично намирам за изключително забавна, изключително провокативна дори на моменти, а различните версии са коя от коя по-симпатична. Аз самия разполагам с базовия Flux, който е so-so, така бих казал, че е добър за начало, но не би го препоръчвал, защото няма ясна тема. Вътре има странни карти, като например шоколадови бисквити, чаша, прясно мляко и така нататък. Доста по-интересна е тази версия на Flux, която вече ви препоръчвам, това е Star Flux. Това е версия, която тематично насочена към научната фантастика, има доста така карти в тази насока, вдъхновени от Star Trek, Междузвездни войни, имам някакси по-осезаема тема. От останалите версии на Flux, на които бих акцентирал, това са Monty Python Flux, която е много подходяща за всички любители на големите Monty Python. Може би Zombie Flux и вече каквото на вас ви хареса. Така че на пето място една като цяло противоречива игра, която малко хора бих си позволили да препоръчат, но аз ви препоръчвам да опитате. Много лесна, много бърза, достъпна от към цена и от към правила серията Flux на Looney Labs. А сега номер 4. Номер 4. Номер 4
поставям една игра, която най-вероятно е било първото нещо, което сте се сетили, когато сте прочели заглавието на днешното видео, първо априлски игри, и когато ви кажа, че това са игри, които съдържат основно елементи на излъжи, прецакай приятелчето си и се забавлявай изключително много. Говоря, естествено, за Resistance. Resistance е моята лично най-любима игра от цялата върколаческа поредица, ако мога така да я нарека, съдържаща игри типа на върколака, която е може би първообразна на всичките игри, или мафия дори, още по-назад. Аз лично най-много ми допада Resistance и като тема, и като игра. Avalon, и то обикновено е чистия Resistance, Avalon ми идва малко повече и не съм чак такъв голям фен, страхотна играта, но аз лично предпочитам Resistance. В Resistance действието се развива в едно дистопично бъдеще, в което играчите поемат ролята на бойци от съпротивата, която се опитва да събори един диктаторски режим, но сред нас, сред, така да се каже, борците на съпротивата, има внедрени тайни агенти, тайни правителствени агенти, които се опитват да развалят нашия план, да ни подкопаят, да ни саботират и в крайна сметка да помогнат да възтържествува злото правителство. Играта съдържа основно и само елементи на блафиране и абсолютно нищо друго. Играе се страхотно бързо и е невероятно заразително. Даже не знам защо ще ви говоря за Resistance, защото се съмнявам, че има въобще някой, който се интересува от хобито, който все още не е играл Resistance, но ако все пак някой от вас не е пробвал Resistance, горещо му препоръчвам. Това е моят номер 4 за днешната класация. Resistance. Номер 3 е една игра, която излезе миналата година и предизвика доста голям шум. Като цяло миналата година излязаха доста игри с блафиране, доста игри с дедукция, но една, която на мен ми направи изключително голямо и силно впечатление, която се връщам и дори си позволя да поставя пред Resistance, това е Mafia the Cuba. Отново, една от големите причини тази игра е толкова напред в моята класация и да ви я препоръчвам в днешния списък за да излъжа другарче, е нейната страхотна тема и страхотно графично оформление. Играта пристига в тази картонена кутия, която по своята функционалност и по своя външен вид, тук ще ви го покажа, прилича на кутия за пури. Кутия за кубински пури. Вътре, в нея, играта пристига с диаманти, които изглеждат така, не знам дали се виждат на камерата, и малко покер чипове, в които има изобразени различни персонажи. Основната цел на Mafia the Cuba и начинът, по който се развива играта е, че във всеки ход един от играчите поема ролята на кръстника. Кръстника на мафията, който оставя в тази кутия определен брой диаманти, след което я подава на останалите играчи. Останалите играчи, не показвайки естествено на другите, отварят кутията и избират дали да вземат от нея определен брой диаманти или да вземат една от ролите, които са вътре. Това са ролите, това са герои в различните чипове, като сред тях имаме верни на кръстника, така се каже, верни войни на кръстника, имаме агенти на ФБР, агенти на ЦРУ, имаме шофьор, имаме убиец и така нататък, няколко различни героя, като всеки един от тях печели играта по различен начин. Лоялните хенчмени, лоялните помощници на кръстника, на шефа на Патер Фамилиас на мафията, печелят, когато той спечели играта. А той спечели играта, когато успее да върне в кутията всички диаманти. Когато кутията се извърти между всички играчи, тя се връща обратно в кръстника, той отваря и вижда какво има вътре. Колко диаманта, какво е взето и се опитва, задавайки въпроси на останалите хора на масата, които естествено се опитват да го излъжат и всеки да спечели или като задържи определени диаманти, които е откраднал, или изпълнявайки целта на една от ролите, които е поел, вземайки някои от чиповете. Кръстника се опитва да открие кой какво е направил. Кой е взел някаква роля, дали някой от агентите на ФБР, дали някой от агентите на ЦРУ, дали някой е свил диаманти и колко диаманти е свил. Изключително приятна игра за блафиране с дедукция. Номер 3, поставям малко пред Resistance, защото може би Resistance ми мръзнала да играе, това е доста свеж и приятен полк и горещо ви е препоръчал. Отново поддържа възможност да се играе с доста хора, мисля, че до 10 души се играе играта. Mafia the Cuba има експанжен, много добър. Номер 3 днес в моите първоаприлски игри, в моите излъжиме игри, Mafia the Cuba. Наближаваме към върха, наближаваме към заветното първо място. Но преди него, буквално в подножието на моите първоаприлски игри, които ви препоръчвам за една страхотна първоаприлска вечер, изпъстена с настолни игри, номер 2, Шерифът на Нотингам, Шериф в Нотингам, Arcane Wonders, по чапката на Dice Tower Essentials е това издание, което лично аз притежавам и играта, която аз ви препоръчвам. Изключително страхотна, може би най-любимата ми към този момент, игра с блафиране отново заради леката тема
и заради нейната силна достъпност. Има доста игри с буфера, някои от които са тежки, не се спрях на тях в този списък, предпочитам да ви препоръчам нещо по-леко. Такова е Шериф в Нотингъм, нещо, което може да бъде играно от хора от всякакви възрасти и с всякакви интереси. Играчите поемат ролята на търговци, които се опитват да вкарат в град Нотингъм през под зоркия поглед на шерифа, се опитват да вкарат стоки. Някои от тези стоки са абсолютно легални, кокошки, сирене, хляб, но други са нелегални и са забранени за предлагане по време на провеждащ се в Нотингъм панаир и ако играчите бъдат заловени внасяйки такива стоки, те трябва да платят глоба на шерифа. Изключително приятна, невероятна игра, която се развива в света на Робин Худ и една от малкото игри, в които самия Робин Худ го няма, но играта е невероятна. Номер 2 на моите първоаприлски игри, нещо, което обичам много често да поставя на масата, Шерифа на Нотингъм. И сега, приятели, моят номер 1. Играта, която поставях на първо място в моят така наречен списък на първоаприлски игри, игри с излъжи, прецакай приятелството си, които са бързи и леки и които аз ви препоръчвам в този невероятен месец, който ни предстои отново. Така да ги поизвайте на масата да ги опитате, защото април е месеца на хумора и забавата. Номер 1. Отново ще ви поизлъжа малко, защото в тази игра няма толкова лъжи, но тази игра за мен, затова е номер 1, е символ на забавата в настолните игри. Символ на забавата, когато искам да се забавлявам с налудничев хумор, обичайно се спирам на тази игра, именно заради нейните леки правила, обаче нейната бръзна, защото има и други доста забавни игри, но не са толкова леки. Номер 1. Това ми е малко тежко. Smash Up. Това пред вас е Big Geeky Box на Smash Up. За Smash Up ще говорим много през следващия месец. Тук ще ви сложа малко spoiler alert. Предстои доста подробни материали да посветим на Smash Up, но за това малко по-късно. Smash Up е страхотна игра с карти. Страхотен декбилдър с карти, който препоръчвам на всеки заради безумния хумор, който може да намерите вътре, в който буквално вие съединявате две фракции, които са изключително различни. Имаме пирати, имаме зомбита, имаме извънземни, имаме нинджи. Взимате две от тях, смесвате ги заедно в едно тесте карти, който представлява вашето тесте и играете един малко по-извратен декбилдър, като комбинации са безумни, като например извънземни нинджи или зомбита, пирати и така нататък и така нататък. Изключително гикска игра, изключително забавна игра, както казах, това е играта, която се замисля за естествен, за истински, за непринуден хумор в настолните игри, винаги се сещам за тази игра и горещо я препоръчвам. Моят номер 1, моят първоаприлски номер 1 и нещо, за което ще говорим още много през настоящия месец, Smash Up на AEG. Това беше от мен, приятели, това беше моят топ 5 първоаприлски игри. Надявам се да съм ви бил полезен, горещо я препоръчвам игрите, които ви показах, аз ги обожавам и ги поставям на доста високо място в моите лични класации. Това са бързи, леки, достъпни игри, в които има доста елементи на прецакай приятелчето си, излъжи приятелчето си и много така забавни и усмихнати моменти. Времето вече наближава, аз отивам лично да играя на столни игри. Пожелавам ви приятен 1 април, нека не ви лъжат много, внимавайте, не се хващайте. Приятен месец април, приятен месец на хумора и забавата и до нови срещи. Вие бяхте с мен, Христо Симеонов, с Bordy Lights, Богът за настолни игри и не забравяйте, нека играем заедно.